съм фотши, бе. За пияница, бе. Щото съм пиян, бе. Не знам. Предполагам. От този ден. Ракия, лад. Това ти има. Ракия с салата. Уникално. Бе си спомня. През 10 минути, ако съм на маска. За всяко нещо, бе. На здраве за кривия лук, бе. Мастиката опра корема. Мастик с мента е пати мартилото, бе. За благинка, аз съм фиркач. 13 годишна възраст. Естествено, лъжката ракия е уникална по рода си. Не. Какво правиш тук? Дошъл съм да видя моите приятели. Не дега, бе, 5-6. Вечерта, бе, аз не съм някакъв долен пияница. По-често в компания. Не, аз съм професионалист. Един път пием, бате, с едно приятелче от Ловеч. И по едно време толкова много сме изпили, бате, и отиваме на дискотека с него. Тогава се прекръстих 4 пъти и запалих 2 цигари наведнъж. Видях си живота на лента, бате, след това тръгнахме да качваме някакъв бърза наобратно. Обаче колата ме можаха... Добре, достатъчно благодаря ти много. Много хубаво средство за забавление. Трябва да се пие, за да се забавлява.